И така, уважаеми зрители, ние продължаваме без помощта на изкуствен интелект. Предстои ми да поканя в шоуто една певица, която мнозина познават и от социалните мрежи. Както правилно отбелязах, живота й не е бил лека, освен това е предлагал много обрати. За тях, за музиката, за любовта, за пътя напред и за това защо се е върнала в България, ще си говорим с талантливата Наташа Монева. Много се радвам, че си тук в нашето вечерно шоу. Изглеждаш прекрасно. Благодаря. Аз също повече се радвам от теб. Повярвай ми. Добре. Да започваме направо. Ти си известна в социалните мрежи не с снимки, видеа на някакви екзотични острови, на някакви такива известни места, а си известна с това, че метеш, чистиш, копаеш, готвиш. Как ти се струва тази провокация? Ако разгледа човек моите социални мрежи, има от всичко. По-малко, има от всичко. Има снимки от екзотични места, но на мен това не ми е на сърце. Да, моето ежедневие е на показ. Абсолютно всички виждат почти абсолютно всичко, което се случва в моето ежедневие. И семейството ми, това как аз готвя, това как чистя, как копая и тем подобни неща, които мисля, че са съвсем нормални. И всяка една жена би трябвало да ги прави и да не се притеснява от това нещо, защото това е реалният живот. Нали? Не са само скъпите курорти, хубавите снимки, марковите дрежки. И хубавите ястия в ресторантите. Точно така. Така. Теб те сравняват с Ким Кардашиан. Защо не харесваш това сравнение? Защото в днешно време може би абсолютно всеки един иска да прилича на някой друг. Докато аз искам да си приличам на самата себе си и да не ме сравняват с абсолютно никой, защото първо смятам, че визуално една черна коса и едни тъмни очи не ме приличават с нея. Да, ако сложим на показ и задните ни части, които са долу-горе в един размер, да, по това може да ме сравняват с нея. Не съм го загледал, не съм обърнал внимание. После като изляза, може да видиш. Но не мисля, че имаме някакви други прилики с нея. За това не обичам. Аз искам да съм си Наташка от Свищов. Така да си ме знаят хората. Не да съм втора ръка, тази, дето прилича на онази. Като каза Свищов, каза го с много любов. Обичаш ли Свищов? Сега ще ти кажа нещо много искрено. Между другото, този въпрос никога не са ми го задавали. Естествено, всеки обича родния си град. Аз също го обичам, но някак си като кажа Свищов, в мен напират различни чувства. Напират, защото, както каза и ти по-рано в анонса, аз съм имала едно нелеко детство. И са ми се случвали доста така различни неща там, и хубави, и лоши. Затова чувствата са ми много смесени. Обичам си града, наистина той е един много хубав град, но гледам колкото се може малко по-рядко да ходя там. Не заради друго, а защото всеки един момент, в който стъпя, там ме връщат спомените назад. Повече напират лошите спомени. Естествено, не се е случило нещо, кой знае какво фрапантно, но нали знаеш, че абсолютно всяко едно дете има неща в детството, които са запечатани, да, и са си там. Въпреки, че може би години наред, не знам защо, подсъзнателно най-вероятно, аз се връщам там и в сънищата си и сънувам бабите си, сънувам място, на което аз съм израснала. Така че хубав град е Свищов, но нали, смесени са ми чувствата. Да, това е хубаво. Това е добре да си го изкажеш. Ти пееш. Ти си певица извън това, което правиш в социалните мрежи. От кога? Аз съм певица, силно казано, от 20 години, може би, даже повече от 20 години. 20... Аз съм била на 7 години. Започнах с детски хор.
След детския хор бях там, мисля, че 7, 8, 10 години, не съм много сигурна точно колко години бяха. Редом с това ходех по къде имаше вокални групи, аз бях там. Къде имаше училищни тържества, Наташка пак беше кордисана отпред на първо място. Може би, не знам колко хиляди пъти съм изпълнявала учителко "Любима, добър ден" на Росица Кирилова. Това беше песента, която единствено и само не я знаех и навсякъде изпълнявах. След това, пораствайки, някак се така живота ме завъртя. Започнах да правя съвсем различни неща, но явно Господ си знае работата и така ме завърта, пак започвам да пея. Така ме завърта, правя нещо за малко, след това пак се връщам към музиката. Явно ми е дадено от Господ. Да ти кажа нещо честно. Аз винаги го казвам и на теб ще го кажа и на твоите зрители. Аз никога не съм се била в гърдите да казвам: аз съм една много добра певица. Не, напротив. Аз не съм една много добра певица. Аз съм едно момиче, което обича страшно много да пее. И обича музиката. Обичам много музиката и смятам, че не е нужно на един певец да умее само да пее много хубаво. Аз си мисля, че трябва да са комплекс от много качества. На първо място харизма, емоция да изразяваш, да можеш да караш хората да се усмихват. Така че аз най-точно мога да се определя като шоумен. Добре, кой ти е любимият стил в музиката? Любимия ми стил, да ти кажа честно, точно любим стил нямам. Аз харесвам всякакъв вид музика. Въпросът е да е хубава. Слушам и чалга, слушам и поп, слушам и рок, слушам етномузика, слушам народна музика. Абсолютно. Класическа? Класическа също слушам, да. Но най-така на сърце сякаш ми е попа. Българската поп-музика, само да кажа, че в скоро време аплауси за всички тези българи, които правят българска поп-музика, наистина е на едно световно ниво и страшно много ми харесва. За това ще говорим после. Първо нека да чуем твоето парче "Цвете мое". Отново си до мене, будя се, не това кошмар е. За първи път чувствам себе силна без те. И крещи света, че не си за мене. Зная, някой ден ще дойде моето време. Всичко мое ще бъде твое, защото вече зная аз това любов е. Цвете мое, ти кажи ми това какво е. Очите си затварям, а в тъмното лицето твое. Цвете мое, ти кажи ми това какво е. Нощем се събуждам, не спя, не ям, не дишам, това любов е. Браво, много впечатляващо. Може ли да ми разкажеш малко от предисторията на тази песен? Тази песен е една много специална песен за мен. Тя беше записана вече, но в крайна сметка реших да я посветя и в клипа да участват героите, които виждате. Това са Григор Сарахонян и неговата прекрасна съпруга Снежи. Те са ни едни много близки и много специални хора за нас. Както повечето от твоите зрители знаят за историята на Григор Сарахонян, той е имал не лек живот, напротив, доста тежък, бил доста години в затвора, след това неговата любима го изчаква 10 години да излезе оттам, сега си имат детенце и така живеят много щастливо. И реших така тази красива песен да я съчетая с тяхното присъствие и мисля, че се получи едно много... Всъщност, клипа разказва реално за техния целия живот, как е протекал. Нали така, ако се загледа човек в дълбочина, ако знае тяхната история, ще намери приликите. Това е историята на тази Добре, хубава значи песен. това е песен по действителен, точно така, по истински случай. И като на филм, бързо времето минава. За тебе може да е ужас, но за мен е драма. Боже мой, пак сама съм. Ти кажи дали ще бъдем двама.
Ти кажи ми това какво е. Очите си затварям, а в тъмното лицето твое. Сега, и твой действителен случай също е много интересен и ти си била известно време в приют. Как ти се отрази това? Каква следа остава това място? Начина на живот там? Да ти кажа честно, връщайки се така назад в годините, го зачитам като някакво време, което сякаш... Трябваше да научиш нещо. Трябвало е да се случи. Трябвало е да се случи, защото животът избира всеки един на какво трябва да преживее, през какво трябва да мине. Явно аз и през това трябвало съм да премина. Нали, слава на Господ, не е било много дълго времето, в което аз и моите братя бяхме на такова място. В течение на обстоятелствата не знам точно какво се е случвало тогава между мама и тате, но просто ние се озовахме там. И не беше никак приятно. Имам спомени, аз имам чувство, че помня още от отробата на майка си. Доста неща помня, аз даже не мисля, че са и за пред камера. В смисъл, наистина много голяма нищета. Надявам се сега вече тези учреждения изобщо да не съществуват и децата да не се налага да преживяват тези неща. Говорим за глад, говорим за мизерия, говорим за липса на любов, говорим за... Кои години е това? Ами, аз съм била, може би, на 6, 7... 4-5, не знам, някъде тази Тогава ли се среща с Жорж Ганчев? Да, тогава се срещам с Жорж Ганчев. Точно за една Коледа си спомням. Аз наистина си го спомням този момент. След това на мене ми казаха, че са ме видяли, нали, по телевизията. Това е първата ми телевизионна изява. Дошъл е да раздава на децата коледни подаръчета и по едно време пред камерата едно черничко, защото аз бях много черна. Не, че сега съм много бяла, а тогава бях наистина много черна, много кадрава. Да, много кадрава. То изобщо вода не проникваше през моята коса. И си спомням как ми подаде някаква кукла ли беше, какво беше. И аз така пред камерата, аз си бях едно много суполиво дете като малка. И беше наистина доста кофти период. Наистина не ни достигаше храната, си спомням, в този период. Ходихме да помагаме на бабичките в селото, да пренасяме някакви дърва, какво ли не, за да ни дадат, нали, там по едно парче хляб. Буквално това, което говоря, е даже така умекотено, нали, не е самата реалност, защото тя е много по... Хората се досещат, не е необходимо да говорим с най-черните краски. Значи не е леко. Аз съм доста благодарна да ти кажа за това нещо, защото ако не бях там, аз нямаше да оценя това, което имам в момента. Ако не бях там, нямаше да мога да се поставя на мястото на хора, които нямат. Ако не бях там, нямаше да бъда аз. Затова съм тук с моето минало, което ме е изградило. Изглеждаш много добре. Благодаря. Но хубавото нещо, ти участваш в много популярен музикален формат и се срещаш с Невена Цонева. Да, точно така. Аз Невена Цонева тогава не я помня. Ние сме били в един и същи формат. Точно тогава в Music Idol, но не знам как сме се разминавали. Коя година беше това? 2006 година. Мисля, точно първия Music Idol, да. То се оказа, в разговор с нея стигнахме до извода, че още преди Music Idol ние в град Априлци, понеже тя е свирила там в един ресторант с баща си, пък нас всяко лято ни водеха там на лагер, на детски лагер от детския хор и ходихме на едно и също място. Там имаше един басейн с ресторант. Тя по това време работила с баща си в ресторанта, аз съм ходила в басейна. Така че все сме били така наблизо, но съвсем скоро така се запознахме на живо и след този формат, отново живота ти поднася изненада. Точно така, да. Ставаш 36 килограма? Да. Станах толкова килограми. Ами след като родих моята дъщеричка, минаха 2 години и половина и така момчето, с което живеех, ние нямахме брак. Така беше болен и просто си почина. Някакси живота ми... Аз, между другото, много пъти съм си мислила, че може би това е най-лошия момент в живота ми.
наистина най-лошия момент в живота ми и наистина на никого не го пожелавам. Аз тогава съм била на 22 години. Дъщеря ми беше на 2 години и половина и в един момент родителите ми бяха в чужбина. Аз в същото време даже не си говорих и с тях, защото де-факто оставих учение, оставих абсолютно всичко. Скарах се с тях, само и само да отида в Пловдив, за да бъда с това момче. И така доста години не се бях чувала с тях. Просто реших да не никакъв контакт да имам с тях, защото те бяха против. Естествено и нашите имаха против, и родителите на това момче имаха против. Но в крайна сметка е имало да става. Те си бяха в чужбина, чухме се с тях след като разбраха лошата новина. Няма да забравя, мина погребението и баща ми дойде. Аз изобщо не съм осъзнавала явно какво се случва, защото наистина в един момент оставаш буквално сам. Наистина сам, защото нямаш близки роднини наблизо, нямаш работа, нямаш твой дом и в един момент ти оставаш с едно малко детенце в ръце и наистина не знаеш какво да правиш с живота си, защото за мен да си на 22 години, наистина ти си все още почти дете. И наистина не знаеш какво да правиш и баща ми, няма да забравя тогава неговите думи. Той буквално каза, аз дойдох и ти беше 37 кг, аз бях наистина пред разболяване. Просто той падна на земята, разплака си, каза, това не е моето дете. Но пак ти казвам, трябвало да се случи, случило се, преодоляла съм го. Колко съм го преодоляла, колко не. Изглеждаш толкова удохотворена, ти си силен човек. Когато говориш, виждам очите, виждам погледа ти. И аз самия се развълнувах от това, което ти каза. Ти си преодоляла това нещо и как успя, как срещна отново голямата любов? Аз, като говоря за голямата любов, винаги много хубаво ми става, защото голямата любов, когато я изразяваме, трябва наистина да не се пълнят очите. Това значи голяма любов. Когато говорим за нея, трябва тук да не застава буца. Тук. От тук като тръгне толкова е голямо и да ти застане тук буца и да не можеш да го изречеш, само с очи да можеш да го предадеш чувството, което изпитваш, когато говориш за любим човек. Да, след доста изпитания, които преминаха през мен отново, след като загубих бащата на дъщеря ми, преминах през наистина доста гадости, доста лишения, доста неща, но в крайна сметка съм страшно много благодарна на Господ, че срещнах моето момче, срещнах моя официален съпруг Ивайло Монев. Едно момче, което някак ми върна ми надеждата, че наистина човек може истински да бъде обичан, защото може би в живота си си дадох сметка, след като видях неговата искрена любов, че предното не е било такова, наистина не е било истинско, каквото и да се е случило в живота ми. Няма вечер, в която аз да не заспивам с целувка, няма сутрин, в която аз да не се събуждам с целувка. Грижи се страшно много за мен, подкрепяме най-важното. Той ти е и продуцент. Точно така. Това не е ли малко нож с две острията? Хем съпруг, хем продуцент. Това не е ли така? Сега ще ти кажа, че по принцип трябва да го питаш него как се справя с откачалка като мен, защото аз, колкото и да съм добра, не съм никак лесен човек. Не съм лесна от тази гледна точка, че искам винаги да стават нещата така, както аз искам. И това си ми е явно и от Зодията, защото аз съм Зодията трудно, но както разбирам, на втората седмица продуцентът ти отправя предложение за брак. Верно ли е това? Точно така, да. На втората седмица си ме заведе в Испания. Беше организирал едно много хубаво предложение за брак. В крайна сметка изобщо не се състоя, по съвсем друг начин се случиха нещата. Буквално ме оцели с пръстена, защото аз пак женското в мене проговори и започнах да говоря глупости, афектирана от някакви неща. И в крайна сметка той много се беси и ви каза, къде те доведох тук да ти предложа брак, а ти ми говориш някакви глупости. Просто взе пръстена и си му оцели. В крайна сметка не, той падна и аз такава стоя, гледам го, стана ми много кофти, излязох навънка, седнах под едно дърво, няма да забравя, под една палма пред хотела
И той дойде, аз рева, той идва и той реве. Викам, добре, като ще е така, поне клякай тук, нали, едно коляно да стане както трябва. И в крайна сметка предложи ми и след 3 месеца вече бях горда госпожа Монева. Добре. И заживявате в чужбина. Това е Точно приказката. Така. Да. Колко време живяхте в чужбина? 8 години, 7-8 с него. За мене бяха 11, за него бяха 10-11 вече, за него 7-8. За него 8. И как решихте да се върнете и защо се върнахте в България? Това е основната тема. Да, между другото, много хора, само да кажа, в социалните медии направо ме скъсват за това нещо. Как може ти да се връщаш? Тук виж какво е лошо, едва ли не хората пълзат по земята и умират от глад. Много е кофти, слагай си куфара до вратата, скоро ще си отидеш, не ти ли свършиха парите още да си отидеш, както и да е. Ами хора, не, няма да си ходя в чужбина, за сега тук съм си. Аз много ти благодаря, че беше наш гост. Вратите на шоуто винаги са отворени за теб. И така, скъпа Наташа, тук е момента да сложим край на нашата среща. Много ти благодаря, че беше наш гост. Вратите на шоуто винаги са отворени за теб. А ние в този момент слагаме и край на вечерното шоу, но само за тази седмица. Не ни пропускайте следващия четвъртък от 21 часа или не следете в официалния канал на Българската национална телевизия в YouTube, както и на bnt.bg. Следете ни само там, а не като се разхождаме в парка. Приятна вечер! Целувки и бъдете здрави!